отново. Здравейте хора, днес ще правим влог. Защото провалихме вече 5 влога и не ги качваме. Заради ето ще правим обяд за 2 лева. Айде просто да правим, изслушваме се и не се съдиме. Не, каква ще го правим? Що бе? Готово, пуснато. Тръгваме на тази, ще правим обяд за 2 лева. Ама пеката ще бъде. Той ще бъде. Добре, айде. Бюлетата измислил. Айде. Здрасти хора. Или хора, какво ще правим, изслушваме, не се изсъдиме. Не, няма да го правим. Всички искат. Вече сме го правили, никой не иска. Не сме Не. клипчето го направи. Добре, чакай. Не, няма да е от тук, някъде друга да ще ска. От площадката. Хора, отиваме към Fresh Market, тук сме. И после ще правим, изслушваме се, не се съдиме. В момента си чувате на влога. Да ни гледате влоговете. Негро! Ще ни го гледаш, а бъдеш тук много. Хора, Тео зад нас пъшка като жена. Какво пъшкам, бе, тъпа? То се чува малко. Муай-тай! Аре, спрете. Пинджицу! Тихо, бе! Абе, между другото, изтрихвах тази за Ива, много сме тук. Тел къде го каза за Ива? Верно ли го изтри? Да. От галерията? Да, ма не от изтрите. Ива, да знаеш, Тел. Тео, мокри си къщата, не ти е пъшка на цялата. Ива, Тел те харесва, каза ли го на микрофон. Искате кек бенгва? Да, така каза, да. И абонирайте се за хаштаг Ивчето. Те казаха нещо 100% за нас. Казаха нещо за нас 100%. Колко е много красив и си търси гадже, ако някой има да пише. Ако някой има такова... Ето го, вижте го къв красавец е. Да, гледайте го какъв е лудък. Сега ще не изтрият клипчето за това. Що? Защото показа среден пръст. Няма да го изтрият заради един среден пръст. Което е последно във Фрешер смърди на лъже, бише на муча. Бичите, което са повикла. Рон, нега, рон! Няма да ти правя, нега, рон! Аз не играя. Ти няма такива, няма такива. Така ще направим друг влог за обяда за 2 лева.